Добре дошли на господин Стоянов. Дошли може да коментира и разговора, който току-що чу. Как ви звучи това, като присъда ли? На вас кой ви диктува какво да правите в Министерството? Не сте член на нито една от партиите, участници в управляващата коалиция. И вижте какво е впечатлението. Хубаво, добре, експерт. Тук има няколко въпроса, които се повдигнаха. Първо, всички от нас са били даже още по-млади, отколкото всички ние сме в момента. Всяка една по-ранна младост има и задължението да е малко по-бунтовна и малко по-еднопланова, отколкото нещата изглеждат реално. Двамата колеги и младежи, студенти, са абсолютно в правото си да приемат или не дадена система, да се бунтуват. В момента, в който влезат реално в някаква форма на съприкосновение с тази система, те все пак ще се дадат ясно сметка къде и как тя може да бъде променена и е чудесно, че тези хора имат... Тоест те са неориентирани, има много желание за ряд в тях, обаче действителността е доста по-сурова. Така ли? Неглижиращо звучи. Реализма в едно управление изисква, разбира се, не изисква да се допуска власт зад властта. Тук аз съм абсолютно несъгласен с тях. Има ли власт зад властта днес? Зад мене няма. Всички решения, които вземате, са ваши решения. И на вашия екип. В края на краищата са моите, тъй като там стои моя подпис. Възможно ли да не се е стигнало до решение, което да ви опровергае? Не разбрах. Възможно ли да не е дошъл момента, да предстои момента, в който да разберете? В момента, в който дойде този момент, аз няма да съм част от тази власт. И към днешна дата... Аз самия съм поканен, за да бъда в максимална степен експертно обективен и да подпомагам това правителство, за което продължавам да смятам, че в голямата си част чисто персонално е представено от експерти и наистина залага на една програма. Сега, че това правителство не се харесва. Защо не се харесва? 70% от българите смятат, че то не работи за българите, за някакви свои си интереси и за интересите на хората, които стоят зад него. Тези олигархичните, тъмните, задкулисните. Не мога да говоря от името на толкова широка... Вашето обяснение какво? Вие сте част от един екип, съвсем естествено е след едни избори, които общо взето разделиха сцената на две. Едната част от тази сцена, която в момента е представена в опозицията или въобще не е представена, да бъде срещу това правителство. Противопоставянето е толкова яростно и остро. За първи път. И обвинете се толкова сурови. Не знам дали това е първи и единствен път. Във всички случаи, стотина и нещо дни, работа на едно правителство под подобен натиск е наистина изключение. Заслужава в някаква степен обаче този натиск е окуражаващ човек да прави реформите по-бързо, отколкото може би ги правил без това. Заслужава ли кабинета и Орешарски в лично качество този натиск или не го заслужава? Какво да ви кажа, дали го заслужава? От моя гледна точка със сигурност трябваше да имаме, ще да бъде по-добре за нас, може би, да имаме тези 100 дни по-голямо спокойствие. Аз лично за себе си виждам, че под този натиск външен на част от хората по улицата, част от нещата, които можех да направя, примерно като структурна реформа в Министерството, като приоритизиране на подресорите, щях да го направя малко по-спокойно, щях да има малко повече време. Но в край на краища това е времето. Така ще работи. Да влезем в детайли по различни теми. Управляващите саботират българския Лувър, като не искат да вържат един трафопост. ГЕРБ дори имаха намерение на тема култура да внесат вод на недоверие. Един трафопост. Не. Явно, че трафопоста най-накрая се оказал по-малък проблем, отколкото изглежда. Вижте, има технически спънки във всеки един. За така наречения български Лувър, гордост на Вежди Рашидов, а вие пък общото нахокахте този проект още в началото, след като стъпите в длъжност. Аз нямам спор с Вежди Рашидов и няма да имам. Имате обаче. Нямам. Аз лично в началото на своя мандат, след като разговарях надълго и на широко с експертната група, назначена от господин Рашидов, начало с академик Светлин Русев, за Лувър. За Лувър. Видях черно на бяло, че по времето в средата на годината този Лувър, тази бъдеща национална галерия, нямаше експозиционен план. Тоест не се знаеше къде ще бъде. Дали ще бъдат след и двата досегашни музея. Тоест строежа вървеше,
а не беше ясно кое как ще бъде подредено. Това е единственото, което съм казал. А тази история с трафопоста? Вие даже казахте, че не знаете изобщо какво ще има вътре. Стои се сграда, в която не е ясно какво ще бъде показано. И отговора на господин Рашидов беше, че аз съм уважавал българските произведения на изкуството, а те били толкова много. Напротив, аз говорих съвсем принципно, че решението и на експертната група, те са 30-40 човека от най-големи имена, не се знае кое как ще бъде подредено, кога ще бъде подредено. Тоест, липсва така наречения експозиционен план. Вече знае ли се? И въобще този трафопост ще бъде ли вързан и кога ще заработи? Има ли срок? Този трафопост забави с горе-долу 2 летни месеца завършването. Освен това имаме и една малка по обем довършителна дейност, която също е в ръцете на Главболгарстрой. Имам уверението, за да завършим тази липса на трагедия всъщност, до края на тази година тези 2 крила на бъдещия Лувър, не целия, подчертавам, би трябвало да бъдат предадени на държавата от изпълнителя. Вие казвате... Трябва ли тези пари да се изхарчат, каквото като че ли прозираше в вашите думи в началото на мандата ви? Това е проект... Сякаш един ненужен проект, няма нужда да се хвърлят толкова много пари. Този проект е започнат преди много години от министър Ема Москов. Той не е започнат преди 1 или 2 години. Тоест, това е един проект, който е минал през ръцете на 6-7 културни министри и предполагам, че след края на моя мандат ще бъде предаден нататък към следващия. Няма да го вършите, така ли? Ами, за 3 години тепърва, може би ще може да бъде завършен. Знаете ли, вие пък ми давате един кораж, че е възможно. Да. Сега вие казвате, нямам спор с Вежди Рашидов, обаче той какво казва, включително и в това студио. Цялата агентура се връща в Министерството на културата. Лично аз уволних сегашния съветник на министъра за корупция. Дори даваше пример за ремонт за един покрив, сметката на който се завишава до 150 лева на квадратен метър, а пък разликата се прибирала. Борис Данаилов, казва той, като директор на Националната галерия, изнесъл златни съкровища, от тях са направени отливки и са продавани на колекционери зад граница. А вие го направихте свой съветник. Да коментирате тези това са 3 лъжи. И 3-те? Директно отвръщам, да. Нито е имало прокурорска проверка към господин Данилов, нито в момента тече такава. Колкото до покрива на въпросната галерия, това е бил договор за поправка, сключен между съответния изпълнител и директно Министерство на културата. Това нещо не е минавало въобще през Националната художествена галерия, чието управител е бил господин Данилов. И нещо последно, да. Обвинението за някакви кражби на златни произведения на изкуствата. За изнасяне на реплики, от които това нещо е абсолютно в правомощието под патримониума на Националния исторически музей Бояна и няма нищо общо с Националната художествена галерия. И тук отварям сега една скоба, защото много лесно всички ние или голяма част от нас се подвеждаме по този изключително нисък и низък стил, с който в момента се борави с данни и с факти. Представете си само, ако към някого от вас или към нас тримата някой отправи подобни обвинения. Това е кражба. Ако не е вярно, да, така и защо продължаваме да живеем? Ето, аз ви казвам, нямам нищо против, ако трябва да се възбудат всякакви видове проверки и още обвинения. Нямам нищо против. Обратно, доскорошната директорка на Националната художествена галерия, госпожа Иванова, след един голям одит, който завърши, резултатите бяха такива, че аз бях принуден да препратя в прокуратурата резултата от това и да я уволня. След което не съм казал нито една дума, тъй като не е моя работа да играе ролята на прокуратура, на съдник, на Свети Синод или на каквото и да е. Но съм абсолютно против и това ще го казвам от първи до последен ден на своя мандат. Не може по този начин да живеем в културното и в политическото пространство на ниво квартални клюкари. Това е невъзможно и аз бих приканил и от тук насетне. Пак казвам, аз нямам проблем нито с господин Рашидов, нито с когото и да е. Само, че казвате, че нивото не е на квартален клюкар. Това нещо по този начин изнесено и други 100 неща малко идва в повече. Има достатъчно много други интересни теми, по които можем да дебатираме, ако щете политически, ако искате експертно, в парламента, извън парламента. Въпросът е, че като се представят някакви сериозни обвинения, няма как да не се попита най-малкото вярно ли. Ето. Нали? Ето, например, мога веднага да ви кажа, че след като
се опитаха да изкарат моето пътуване в Русия с автомобил, едва ли не разходка до Акапулко и обратно. След като искаха да вкарат вод за недоверие, за култура и накрая не посмяха да го вкарат, като преди това изкараха, че имам извънбрачно дете на втория ден от не знам си кого. Сега в момента ви казвам, че имам много ясни податки, данни, че готвят отново жълта атака срещу мен. Каква? Ами някаква, не знам. Нивото им усещате или имате информация? Имам информация. Че отново ще излезе нещо срещу вас. Какво? В каква Не знам, посока? нямам представа. Поне ще го обезсилите. Не знам дали ще го обясня. Аз и миналия път казах, че въобще не мога да слеза до това ниво, да се занимавам с жълтини. Пътуването ви до Москва, така или иначе, беше в дневния ред на коментаторите по ваш адрес. Защо с кола? Близо 5000 км. Да. Това е нечовешко пътуване. Доста, тъй като минахме Украйна, през два града в Украйна до Москва и обратно после през Молдова, Кишинев. Ами най-малкото, защото носих 200 кг дарения, книги и носии на нашите културни общности. Ние имаме там 500 000 българи, което забравяме. Само изпращането с карго, даже най-евтиното, на 200 кг до тези два града, ще струва повече, отколкото цялата ми командировка. Не, казвам го, защото ме обвиняваха, че съм, ето същия господин, ме обвини, че съм изхарчил 10 000 евро, за да се разходя до Москва. Всичкото нещо, което аз съм изхарчил за пътуването с кола, са 1050 лева. Страх от самолет има ли, защото и това се появи от летене? Вие добре знаете, че съм летял с тогавашния външен министър като шеф на кабинета 4 години, 2 пъти седмично. Няма такава фобия от летене. Непрестанно се търси под вола теле. Никой не иска да седнем и да говорим, дали като съмишленици или като... Защо се прави това? Защото диалога в България, обществения и политически, е на едно ниво, което ни връща към фейлетоните на Алеко Константинов. За това. Защото е много по-лесно, вместо да кажеш нещо смислено, да хвърлиш в публичното пространство 3 клевети, но тъй като знаеш, че никой няма да те санкционира или морално, или законово за това нещо, го правиш лесно. Вижте написа на предаването до Москва и назад, като споменахте Алеко Константинов. Ето. Просто има една граница, зад която колкото и да мразиш някого, или колкото и да мразиш ситуацията, в която си на власт или в опозиция, не може да се минава. Извинявайте, 21 век в Европа сме. Има толкова интересни и възможни начини да обориш противника си с аргументи. Абе, кажи, че политиката, която прави, не е интересна. Кажи, че не върши това или онова добре. Докажи го. Направи някакъв по-голям пъзел. За други средства, казвате ви. Няколко думи за театрите. Слушах в едно интервю с Христо Мотевчив, който най-общо казал, не мога точно да го цитирам, смята, че всички промени правила така се правят, за да се дават все по-малко и по-малко пари за култура. Че така е измислено всичко, че с идеята е да спестиш и нищо повече, дори да не оцениш. За последните 3 месеца ли беше измислено? Нали, това е една система, която аз наследих, както и бюджета за тази година. Проблема е следния с театрите. Съвсем естествено е Христо Мотавчиев да така следва своята политика. Въпросът е следния. Ние сме в една изключително бедна държава, в тежка финансова криза. Бюджетът е такъв, какъвто е. Да щем да го разпънем с парна ютия, той няма да стане по-широк. Имаме примерно 100 единици за театър. Те няма как да се променят в рамките на тази година. Когато обаче така наречената реформа задължава държавата да плаща на всеки билет допълнително държавни пари, ние няма как да ги предвидим в рамките на една година. Никой не може да ги предвиди. И предишните министри не са ги предвидили. Само за секунда. И тогава, вместо 100 единици, които имаш да дадеш от държавния бюджет, ти в края на годината си задължен по тази реформа да дадеш 120 или 150 единици. Ама тези нови 20 или 50 единици, това са милиони левове, няма откъде да дойдат. И защо трябва да се дават само тук? Какво, примерно, къде отива археология, къде отива книгата, къде от всичките други подсектори на културата. Значи ние трябва да мислим от една страна за държавата, която няма как да колабира, от друга страна трябва, разбира се, да дадем схема
на театралните ръководства да продължават да бъдат активни и да вкарват зрители. Едно изречение, ако е възможно, защото отиваме към финала на разговора. Ще премахнете този начин на финансиране? Всеки един продаден билет да води след себе си определена искам да запазя активността на театрите и влизането на зрителите, но трябва да го направим така, че и държавата да оцелее, всички ние да оцелеем, защото това са нашите пари, и от друга страна театрите да продължат да работят и да вкарват зрители. Ще направя това нещо по най-добрия начин. Благодаря ви много за това гостуване.